подарък. Нов подарък бяга с 18 бе. А ти пак си пиян. Да ти покажа ли? Свещена вода. Свещена вода. Пияни сме. Аз трябва да си тръгвам, защото Господ ме чака. Не, това е такова. Гледай. Съжалявам. Господ ми, какво направи това тази инжекция? Аз ще трябва да правим. Ям. Изобщо помниш ли името? Аз съм бухалка, ако си топ. Идвам да те убия. О, Пешо, колко ще си? Няма да ме удръж, бе. Мили се прекъл, не, този път успявай. Не. Ще те унищожа, Да. унищожа теб и всеки, когото обичаш. Аз вече съм новия злодей на тази земя. Да, ти ми шупи главата, но няма да победиш. Кой ти го каза? Тя ти дядо. Аз ще се боря за... Слушай ме. Аз ще се боря за майката, за сина ти, за баща ти, който ти изобщо ти дребеше, че той умря. Така ли? Време за умъщение. Не успя нещо направиш, идиота. Казвам ти, някой ще дойде и ще те убие. Безплатна бухалка. Ще го направим лош. Или пиянче. Така, сега ще ни трябва това. Не, трябва да се хрещна. От мъртвите. Какво правиш? Ще бъде самота страна. Това никога няма да се случи. Тази бия след да направи всичко. Не пия бира! Сега ще спи. О, здравей, царя, не, няма да се боря за теб. Здравей, царя, къде съм? В рая си. Но аз не помня нищо от моя живот. Защото преди беше кука като всички. Ето тук ме обискани би, мога пиеш. Ха. Ще убия всички.